Здравейте, приятели! Аз се казвам Рокси. Сега ще ви покажа какви подаръци получи за рождения ден от госпожите в училище и занималнята. От госпожа Крумова. Това ти е от госпожа Крумова. Покажи, мамо, какво има вътре. Едно тефтерче. Една хубава химикалчица лилава. Дай да видим това по-близко. И пише лилава. Това е с Lolo Dolls. Рокси има няколко Lolo Dolls. Тя ви ги е показвала в друго видео. Така, покажи сега, ако искаш от госпожа Павлова подаръчето. Това е една много хубава книжка за сиричките. Аз чета текст по срички. Това беше на Рокси за рождения ден. И една книжка... Книжка за числата от 0 до 10. Една книжка за числата от 0 до 10. Ние нямахме търпение и даже тук попълвахме по тази книжка. Рокси много обича математиката и числата. И нямаше търпение да... напише цифрите и така, да решава задачките, да отцветява. Тук сме отцветили черешки, калинки и така нататък. Това е книжката за числата. Сега тя ще ни покаже и книжката за сричките. Тук пише УШИКОСА. Ето, с различните букви има срички. Много хубаво е направено. За всяка една буквичка има сричка. Срички. Има и игри. Чета и играя. Ето тук са зеленчуците. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте. Не ще има розови страни, всеки ще го победи. Да, има и други такива песнички. Изобщо книжката е много интересна и помага на децата да се научат по-бързо да четат добре. Ето има и много игри. Покажи какво друго, мамо, имаш от госпожа Павлова. Това е хубаво пластелинче с 10 цвята. Пише, котето и кучето са приятели. Вижте ги. Да, и покажи последното нещо, мамо, от госпожа Павлова. Едни шоколадчета. Милка. Добре. И сега, последния ден в училище, им раздадоха по една торбичка с някакви неща от госпожа директорката. Ето я. Има много хубава панделка, има картичка вътре. Рокси, ще отвориш ли, мамо? Да. Само, че ние забравихме за торбичката и я отваряме чак сега. Заедно с подаръците на Рокси. Много неща, мамо, имаш да отваряме днес, май. Какво има в торбичката? Да видим. Това ми е меденка. Да, аз съм яла такава меденка. Медена питка. И кекче. Или е... Мъфинче ли е това? Кекче? Да, май мъфин. Чудесно. И едно бомбонче сърчице. О, бомбонче сърчице. Супер. И какво, мама, има още вътре? Картичка. Я да я отворим. Какво пише? О, дядо Коледа! Вътре нищо не пише. Добре, значи и ти ще си напишеш. Да. Добре. Това бяха нещата от рождения ден и от училище на Рокси. А ние с нея, нашият татко ни направи един подарък.
малко предварителен за Коледа и сега ще ви го покажем, защото е еднакъв за нея и за мен. Готова ли си, Рокси, да покажеш другите неща? Покажи първо откъде си така с пликчето. Нашия татко не ги купи от Дайхман. Вече се досещате какво може да има вътре. Рокси сега ще ви ги покаже. Еднакви и за мама, и за кака Рокси. Отваряме на три. Искаш ли, мама? Да. Добре. Едно, две, три. Та-ра-дам. Еднаквички. За мама и за кака. И ще бъдем с нея еднаквички. Това са. Бяха на намалени в Дайхман, така че ако имате път на там, може да минете и вие да си купите. Късмет имаме ние с Рокси, че носим малки номера. И са ние еднакви обувките. Да. Чао, чао, до нови срещи! Абонирайте се за моят канал, слагайте ми вдиганите пръщета. До нови срещи! До скоро, до нови срещи! Чао!